Здравейте, мали паравани, добро утро. Днес е 6 септември, следователно вие гледате влог седмица 6 септември. Аз се събудих. Сега трябва да видя дали има кафе и нещо за ядене. Защото е много тежко положението рано сутрин. Но пак, какво да се прави, такъв е живот. Така че се видим по-късно днес. Здравейте, мои мали падавани, часът е 12.46 обяд и аз правя ето това. Чета пълни пустоти. И време на време драсвам по някое друго изречение на един разказ, който замислям от много време. Даже не знам дали ще е разказ, може да е нещо много по-дълго и по sophisticated, нали, сложничко. Но върви добре. И двете неща върви добре. След чето един материал, после трябва да гледам един филм по този материал. Като цяло ще се побъркам, защото ужасно, ужасно скучно. Ужасно скучно. Просто няма на къде. Така че трябва поръжавам се да правя това. Не знам, защо съм ужасно жаден. Много е. Shit. А така, че се чуваме по-късно днеска. 1.44 на обяд. Аз поръжавам да чета. И да трия ненужни неща от компютъра ми. Които са, да си го кажем честно, наистина ненужни. Например, разни игри, които не играя, и разни филми, които съм изгледал и не ми трябват вече, само ми запълнят пространство и просто ги изчиствам, защото не ми трябват. И тази вечер ще сня с Йори. Какво да се прави? Часът е 4.41 следобед. Аз продължавам да чета тия пълни пръсти. И си оправих BitTorrent. Вече мога да свалям с кеф. Вижте. Кешът 32 мегабайта не се запълва изобщо. Yes. Преди какво станеш? Пускай му се сваля, така, запълва кеша. Диск оверлоуд 100% и аз какво правя? Свирики ми. Нищо не бра! Да. Много е добре. Сега мога да свалям каквото си искам вече. Не, просто беше преебал нещо програмата и след като бях прочел теги в десетки торенти неща в десетки. Мамка. И десетки сайтове и такива дори профити и пребих сестра ми, защото ме прекъсва, когато нямам вок. Това е много, много невъзпитано. Навън облачно. Та да. Свалям си някакво нещо. Сваля се перфектно. Всичко е на 6. Освен това, което го чета, което кара очите ми да парят и да искат да изтъкат от точните ябълки и да ме приспиват. Ако искате да се приспите, учете нещо скучно, свързано с културата на Великобритания. Много скучно. Anyway. Ще се чуем по-късно. Чивка. Преди малко гледах най-накрая филмът от Мстителите или The Avengers и беше добър. Добър беше. Хареса ми, смисъл. Добра сбирка на предишните филми с всички тия герои в едно. Па после ще има и други приложения отделно на героите. И след това в интернет четох, че 2015 ще за The Avengers 2. Нали, има време от тогава, защото все пак 21 декември може и да се окаже
края на света. Никой не знае. Та да, това беше от мен мое мое падаване. Очаквайте следващия ми вълк утре. И ако имам възможност и време, ще направя и Доги говори. Това беше от мен за този влог. Надявам се, ви е харесал. Дарете му едно харесва ми. Коментирайте, кажете го в любими, споделете клипа. Всичко това ми помага да го видят все повече и повече хора. Аз ви казвам чао, до утре и нека си отобре с вас. Разбира се.